Мирка. Всем привет! Мы в дороге. Сегодня мы поехали в город Шумен. Это родной город Живко. В Бисерную пещеру. Переводится как Жемчужная пещера. Там плюс 9. Мы с собой взяли шапки, я взяла перчатки, куртки, сапоги. Там 100% влажность. В общем, мы подготовились. Спокойный город, в принципе. Доехали до пивоварни. На этом наша дорога и закончилась. Пиво года 2018 года. Видишь? Вера на воде. Так. Сапоги. Угу. И вот пакет пошел. Еду. Ну вот здесь оставим, по пути немножко. Не, нормально нашли мы как раз. Подожди, это что? 15 метра над дървеното мощие се набира естествения пот или там извира самата вода, която е изборение тук в пещерата. Тя преминава през цялото. Наричат сталактити. Тези образования, които се образуват от пода нагоре, се наричат сталактити, а когато се сталактите, ето това, което осветявам пред нас, в резултат на някакви въздушни течения, които са станали тук в пещерата, този вид сталактит не е под формата на конус или морков, а е под формата, а и малко по-назад има сталагмити, които са с височина над 2 см. Тази пътека е правена през 80-те години на миналия век, като целта е била за 1300 години. Маргарит са си казали да, така че това е една бутилка. Някой според къде е шампанско, дали ги отворя. Предполагам, повечето от това знаят, че Шуменско плато, както всички плата в България, представляват една равнина. И всичката вода, която падне, било то под формата на дъжд или претопенето на снеговете,
няма къде да се оттича и тя влиза чрез улеи или образи в тези пещерни ниши, които са образувани. В случая това е една или леопардова кожа. Виждате колко по-далеч, кактусите в Мексико. Само дето не е зелен. Така че може някой, ако иска, може и сега да слезете, може и навръщане няма да... Прилича даже някъде в литературата, пише, че е Таня в пещерата. Други по-малки деца казват, че им прилича на спарено. Това на динозавър различно. Главата на динозавър, това е главата на крокодил. И това има много образование, което малко деца много са. Имайте предвид, че в момента сме на около 8-10 метра над самата подземна река. Виждате през годините водата как е дълбала камъните, всичко това е меандри. Просто много надолу, много ниско е. Вървим напред. 10 метров внизу есть легко. Похолоднее становится потихоньку. Ой, какая Използвана чрез водопровод е закарана тази вода на ЖП гара Шумен и тогава парните локомотиви са вземали вода от тук. Имало е такава водонапорна кула и водата от тук, чрез водопровод, се е отвеждала до гарата. Това е голямата или тронната зала и е последната точка от нашата обиколка. Неусетно минаха тези 8 много си приличат и са ги кръстили краля и кралицата и една голяма хоризонтална равнина, която са кръстили трапезата. Казват, че е имало по принцип някаква посуда, чаши, бутилки и това е по принцип тронната зала заради
ето тези експонати, които са. Иначе тук е най-голямото разнообразие. Участъци са проучени, влизано е в тях, но просто не са подходящи за туристи, защото има участъци, където просто трябва да се ползи кално, мокро, влажно. Иначе това е най-голямата зала, виждате какво голямо, огромна ниша. Идти к тебе? Как всегда. Вышли мы из пещеры. Как он? Много хубаво. Добре. Сега сме в пещерата и на екскурзията. Сега се връщаме обратно вече в гората Вървен. Мы уже в Приморском саду. Опять на ногах. Мира? Где Мирка? Помаши ручкой. Помаши, махай. Ой. Надо было нам зайти с другой стороны парка. Сейчас мы отсюда не выйдем. Мирелка уже хочет на всех аттракционах. То там... Кори, браво. Или... В общем, обойдем сегодня, видимо, все машины. Весь автопарк. Давай банкноту дам 10. Еще и мультик показывают. Да. Мирка, arrivati, иди. Мирка. Мирка, гледай мене гледай. Бра.
Папа у нас великий боксер. Ну, конечно. А вот и куры сделал, да? Да. Еще, дай сюда. Вот. Подожди, а там, ну-ка. А, вот, подожди, наш номер 4, вот он есть. Дай, живой. Дай, Вадим, напред, выше. Ай, четвертый. Это ты нашей четвертый?